И минаха години. Не една, не две, а цели 65. И Българска национална телевизия стана част от нашия живот. С ръка на сърцето мога да кажа, че аз съм израснал в коридорите на Българска национална телевизия, защото моята майка работеше тук още от нейното създаване, преди първият ефир. И аз много се гордея с този факт. И си спомням какво вълнение изпитвах аз, когато майка ми ходише в различните звена на Българската национална телевизия, там където се пазиха богатствата, архивите, фонотеката, звуците, гласовете на хората, които все още са с нас, благодарение на този златен фонд. Там е и видеотеката. Едно видео може да ни разкаже една история, да ни накара да пуснем една сълза и да си кажем, и има защо да вървим напред. Уважаеми зрители, намираме се в фонотеката на Българската национална телевизия. Тук е запазена звуковата памет на нашата медия. По тези рафтове могат да се открият невероятно интересни неща. Камерна, симфонична, оперна, фолклорна музика, детска музика, забавна или естрадна, както и казваха някога. Преди да започне един снимачен процес или един снимачен период, най-напред се записва звука. Българската национална телевизия разполага с едно прекрасно второтон студио му казваме. Сега там се правят само дублажи, а някога се записваше музика, независимо в какъв жанр е. След това тази музика се сигнираше, т.е. на нея се дава един определен номер. Ето го, много подробно се описва кой пее, кой съпровожда, на кого са аранжиментите, на кого са правата и така нататък. След това лентата напуска фонотеката, излиза на терен, както се казва на телевизионен жаргон. Някога се снимаше основно навън, не както сега, основно в студио. И певците, пуска се този плейбек. Ето даже и тук е написано плейбек, 42, годината тук е 71. И певците се синхронизират, след което продукцията се монтира, минава през технически преглед и стига до зрителите. Излъчва се чрез телевизионния екран. Всичко това, за съжаление, днес не се случва по този начин. Преди е било много сложно, но пък и много романтично. Представете си подготовката на един запис, оркестъра, певците, диригента, след това монтажа, след това снимките навън, след това постпродукцията. Сега тук могат да се намерят страшно интересни неща за всеки, който се интересува. Запазени са уникални ленти. Сега някои от тях могат да се чуят и на магнетофонна лента, други на компакт диск, други са архивирани. И също едно изключително ценно звуково богатство, част от историята на Българската национална телевизия. Благодаря. Това е кабината на нашата фонотека, а това са нейните прекрасни служители Цветелина Димитрова и Денка Вълкова. Това са хората, които денонощно, както се казва, описват, съхраняват и пазят звуковата памет на Българската национална телевизия. Страхотни неща се откриват тук при вас. Още от създаването на телевизията във всички жанрове. Вие така като се ровите и постоянно архивирате всичко, което е запазено тук, откривате ли нови неща? Намира ли се нещо, което не е чак толкова известно? Защото аз лично като слизам да търся, намирам, а пък за вас е ежедневие и сигурно и вие откривате по нещо. Ами да, имаме много ефекти, имаме гласове от космоса, на хора, които вече са починали, известни личности, имаме опери, имаме произведения на Панчо Владигеров, на именити други наши композитори, и както и техни вариации, обработки, много народна музика имаме.
Преди много се записваше тук и се снимаше. Сега идват певците с готови неща, не както беше по-рано. Ние някога почти не излизахме от тези кабини. Подготвяхме нещата, за да се снимат на външен терен. Сега за какво ви търсят? Изобщо от цялата телевизия, не само от музикална редакция или от независимо поп, класика, джаз, фолклор. За какво търсят сега колегите? За абсолютно всичко. Обслужваме всички звена на телевизионното производство с музика, с стари записи от театрални постановки, детски постановки, които са правени тук. И разбира се, тук се съхраняват от 60-та година записи на именити наши творци от най-ранния им период до най-късния. И да, непрекъснато се търси нещо. Цвети и Денка, уважаеми зрители, винаги са на линия, както се казва, винаги готови да помогнат, много са търпеливи и почти няма нещо, което да не могат да открият, което се търси. Благодаря и на вас, честит юбилей, и само трябва да кажа, че вашия труд е много ценен, безценен даже, защото той не се забелязва на екрана, но ако го няма, няма да имаме звук, няма да имаме говор, няма да имаме духовна памет. Честит празник, да сте живи и здрави! Намираме се в архива на Българската национална телевизия и тогава, когато правим препратки в предаването, че ще надникнем в Златния фонд, имаме предвид точно това. Сега искам да ви покажа част от съоръженията, не знам дали технически използвам правилните термини, това са лентите и етапите, в които Българската национална телевизия е преминала технологично за съхраняване на всичко онова от 1959 година, от основаването на телевизията. Първо ще ви покажа, това е филмовата лента. Това е 16 мм филмова лента. Виждате колко е тясна. Всеки кадър се е рязал, монтирал. Това, което е било необходимо. След това идва 35 мм лента. Ще се опитам, дано не ми се скарат, че вадя от... Ето вижте колко интересно изглежда тази лента. След това преминаваме на малко по-съвременна, за времето си, разбира се, техника. Това е двоинчовият рулон. Той е много тежък, в такива големи калъфи, които се разнасяха по коридорите на Българската национална телевизия. Отново представлява лента. Ето ще се опитам да ви покажа. Това е част от лентата, която е използвана. След това е едноинчовият рулон. След това имаше една много интересна касета. Уматик се казваше. Аз признавам си, само я знам и когато сме ползвали архива на Българска национална телевизия, сме сваляли това, което е от този период, но не знам точно как функционира. Когато аз започнах в националната телевизия, използвахме вече ето тези DVC-A. Пропуснах бета-камите, разбира се. Ето ги. Това бяха касетите, които се използваха. Ето. Това е бета-кам касетата, прилича малко на аудиокасетите, но разбира се, това е с видеосъдържание. След това дойде ерата на DVC Pro, отново касети, но разбира се по-професионални. И днес вече всичко това, което създаваме в Българската национална телевизия, се съхранява в цифрови архив, в компютъра. Файловете вече са дигитализирани. Става много по-лесно, когато решим да ви покажем онази част от архива, която нас и вас ни интересува. Онези спомени за големите изпълнители в българския фолклор, певци, музиканти, оркестри, ансамбли. Става много по-лесно. Всичко е описано като съдържание, като автори на съответният продукт, дали бил той концерт или телевизионен филм. На нас също винаги ни е много интересно да идваме в Златния фонд, не само защото си припомняме историята, защото тук работят едни страхотни професионалисти, които винаги са на наше разположение. И трябва да ви кажа, че освен, че си помагат с този многоброен архив, който човек не може да запомни, те много бързо се ориентират в това какво търсим
И така всички ние се възхищаваме, когато си припомним едни забравени кадри, когато имаме възможността да ви ги покажем. Така че това е Златния фонд на Българската национална телевизия. За мен едно от ценните неща, които съхранява националната ни телевизия, именно паметта за всички онези, които вече ги няма, но са достигнали върхове в сферата на изкуството, образованието, във всяка една сфера на живота ни. Това е БНТ. Паметта на България.